На Тебе, Господи, уповавам. Да не се посрамя до века. Избави ме според правдата си. Преклони към мен ухото си, побързай да ме избавиш. Бъди ми силна канара, укрепено здание, за да ме спасиш. Защото Ти си моя канара и крепост. Затова поради името си ръководи ме и ме направлявай. Измъкни ме от мрежата, която скришно поставиха за мене, защото Ти си моя крепост. В Твоята ръка предавам духа си. Ти си ме изкупил, Господи Боже на истината. Мразя онези, които почитат суетните идоли, а аз уповавам на Господа. Ще се радвам и ще се веселя в Твоята милост, защото Ти си видял неволята ми. Познал си утесненията на душата ми и не си ме затворил в ръката на неприятеля. Поставил си краката ми на широко. Смили се над мене, Господи, защото съм в утеснение. Чезне от скръб окото ми, душата ми и цялото ми същество, защото се изнури в тъга животът и годините ми във въздишки. Поради престъплението ми отслабна силата ми и косите ми изнемощяха. На всичките си противници станах за укор, а най-вече на ближните си и заплашило на познайниците си. Онези, които ме гледаха навън, бягаха от мене. Като някой умрял, бях забравен от сърцето на всички. Станах като счупен съд. Защото съм чул клеветите на мнозина. От всякъде страх, като се наговориха против мен и намислиха да отнемат живота ми. Но аз на Тебе уповах, Господи. Казах: Ти си мой Бог. Ти си Бог мой. В Твоите ръце са времената ми. Избави ме от ръката на неприятелите ми и от тези, които ме гонят. Направи да светне лицето Ти над слугата Ти. Спаси ме в милосърдието си, Господи. Да не се посрамя, защото съм Те призовал. Нека се посрамят нечестивите, нека млъкнат в преизподнята. Нека онемеят лъжливите устни, които говорят против праведния нахално, горделиво и презрително. Колко е голяма Твоята благост, която си запазил за онези, които се боят от Теб, и която си показал пред човешките синове към онези, които уповават на Тебе. Ще ги скриеш в скривалището на присъствието си от човешките замисли. Ще ги скриеш под покрив от препирането на езици. Благословен да е Господ, защото си показал чудесното си милосърдие към мене в укрепен град. А в тревогата си аз бях казал: отлъчен съм от очите Ти, обаче Ти послуша гласа на молбите ми, когато извиках към Тебе. Възлюбете Господа всички Негови светии. Господ пази верните и въздава изобилно на онези, които се държат горделиво. Дерзайте и нека се укрепи сърцето ви всички, които се надявате на Господа.